минус снег. После кратка пауза продължаваме по дневния проект, точно подреден брой 14. Предлог решение за даване съгласност на годишната програма за работа и развой с финансовски план на явното предприятие за командни работи в Душана от Филипина за 2023 година. Поканвам директор на явното малко предприятие. Добър ден на всички. Това е програмата за работа и развой за 2023 година, заедно с финансовия план за 2023 година. Може да кажем, дека ова година, за разлика от предходните години, според организационна поставеност на комуналното предприятие, ова година работим, предходната година работим с 4 отделения, ова година работим с 3 отделения. Така да сите овие активности едната трябва да се спроведат с отделението за административни работи, отделение за водовод, канализация, пазари, градски гробища и отделение за комунална хигиена, явно зеленило и магазин. Тоест, ова година са скупно 29 извършители. Програмата, като и предходната година, малко е, мислям и тук е по-обемна, така да внатре са наведени сите основни работи, които тековно се извършуват и ще се извършуват, значи няма някакви по-големи измени, а в отделот напълно в програмата наведени се и то аболдирани се капитално, мислям, инвестиции, които би трябвало да се изведат за допълнуване на дейността на Якова Бошева, но това всето зависи, значи не се образуваме с окей 100%, всето зависи от финансовите средства, които би ги имали за наредната година. Така да мислям дека относително разгледана програмата, обемна е дали има потреба да караме дел по дел или може прашно да се поставя директно. Питая, не е предвал, може да има прашно. Дали съветниците бара свои или има прашно. Значи имам прашение. Тук ще се наведем нели конструкциите, ще ги планирате. Само може ли на седма страна. Или имате възражение, видите овие улици са асфалтирани или конструкцията на овие линии би значило значително ощетуване, тук е нормално. И видите предприятието не разполага със средства, които са потrebни за конкретно извършване на овие работи, реализацията на листите отгоре на мера би зависела от допълнително обезпечителни средства, предства от страна на локалната самоуправа. Предходно се намеси бюджетът, ние видиме там средства посебно за този дел. Дали вие сме в координация с общината за това, нели? Кога вие правите конструкция, дали имате разговарано и дали са възведени средства за конструкция, вие искате да не останат така. Това значи, овие сите што се баш околу реконструкциите разговараме со общината, точно е дека таму има и дел од улици кои што се асфалтирани, а има здраве задатано план кои што треба да се асфалтират. Значи да дадеме предлог, каде се доприяни инсталациите. Значи овие инсталации се уште може да функционират, може да работат, но околната мощна фаза да се има предвид, значи да не се дойде до много асфалтирани на улиците, а после това сечение. Значи у координация сме запишани с всички тия работи, али сега за сега, значи тази инфраструктура се още функционира. Али по-натамо, да че биде 20 лет, да че биде за няколко години по-натамо, би трябвало да се сменя. Значи не е толкова алармантно за тази инфраструктура, защото би трябвало да се сменя. Али добро е, доколко би се асфалтирали, реновирали тия улици, да не се правят два пъти раните от тия улици, да се направят по наредна фаза. Последно прашение имам. Сега предходно се донесе на вие с вас половина програма за явно регулиране. Дали ви са предвидени, например, няма ли да се намалят вашите предвидени срокове за тази програма? Или помощ? Да се реализирава това. И сега си да вие знаете, които ще ги имаме накрая в финансовия план. Или трябва да се слуша хронология, например, потрошване, гориво на тия работи, ще се трошат за явно задавиране. Това сега, значи финансовия, сега, на програма се преферира на план, така, за плана прошуваш сега. И финансовия план, да. Да, финансовия план, така. Планът е работен, ще, да кажем,
той дел не можем ние никога да предвидиме, ако не знаем дали че се намаля, мислам дали още ще постои като програма. Не е спорно, абсолютно дека трошиците като трошици не, но приходите на комуналното предприятие, че с голема, докато се изреализира цялата тази програма, така да за отреден дел от ovo što je trošak тук прикажан, колко би се изреализирали, колко пари би се платили от това, за odnos на тази сума би се намалил този трошак? Абсолютно да. Точно програмата не знам на колко на милиони? 2. Добре, скоро 2 милиона. Али това все пак не значи, не е дека тази цяла програма, дека на реално 2 милиона ще се изреализира. Битно за вас, това е инекция. Инекция е за вас. Помощ. Александър? Директоре, по капитални инвестиции, делото фекална канализация. Дали отброи това, с 11 октомври, държавите ще има проблем тук в киналата сграда, тази улица. Дали това е предвидено? Дали това е това, защото ще ти е наведено? Отдел от улица 11 октомври. Канализация, така ли? Да. Канализация, капитална инвестиция. Делото фекална. Да. Дали за това си мисли? Да. Има проблем. Затова се мисли, там се мисли и за разделуване на тази канализация, посебно башка да се раздела. Заради това, че всички тези канализации са приключени доле, където се явува проблема, всички са приключени на една канализация за на извест, така да планирано е това да се разделят с тези три улици, по-нататък да се следват. Ми наяви Ковасик, това думи. Ще отдавате отново края на това. Затова услуга, плащате ли за тази? Да, това се гледува в програмата за явна чистота. Като буква може би Това ще ли община, това е добро. 70 тия. Ние фактурираме сега това година е резултат. как му са средствата, да. Дали друг разговор? Никой не па разговор. Предлагам да гласаме. Точка погледен брой 14. Погледен ред. Предлагам решение за даване съвестност на годишната програма за работа и развой с финансов дан на ЕКП Кошева, община на Мерката за 2023 година. Кой е за? 5 за, против, 4 против. Точката се усвоила. Точка погледен брой 15. Предлог решение за даване съвестност на финансовски извещай на ЕКП Кошева до Закапия за периода до 1.1.2022 година до 39.2022 година. Там сборна директора. Около финансовият извещай до 9 месец, трябва да кажем дека ова година до 9 месец сме с финансовски резултат с загуба от 548,050 денара. До предходните години 2021, всекогаш сме били у добивка, али ова година прв път бележиме загуба и тоа некаде околу 600,000 за 9-месечниот извещај, што за 12-месечниот ќе биде секако ќе биде многу по-голема. Така да околу податоците кои што се тука дадени, може да ги разгледате, мислам се разликува и приходната и разходната страна, али ви кажувам дека, например, за 12-месечниот ќе бидат тие вредности ќе бидат многу по-големи, заради тоа што тука се само 7 и 8 месец обхванати со струјата, па 2 месеци беше покачувањето на струјата, така да до 12 месец имаме уште 3 месеци кои што е нормално и с големи струјата. Значи од 130,000 што плаќаме отприлика месечно, нас сме струјата на 500,000 месечно. Така да, добро, сега изговорам за 9 месечно, но тук само 2 месеци не е обхваната струјата. Така да, пошто цените на сите, мислам на услуги, така и на сина вода и на џубре, сите си остана исти. Оваа година загубата, мислам дека ќе поминиме, мислам дека и милион ќе го поминиме на реална загуба, зборуваме на папири. И само тук сакам да напоменам дека некаде оваа година, не съм беше това, да, оваа година, за разлика од лани, значи обврските стремодобувачи с големия много. Така да в 2020 сме имали 1,5 милиона обврски стремодобувачи, а сега имаме више 3 милиона и 600.
Значи имаме много добра разлика от 2 милиона и 122 хиляди денара, що се явува како голема разлика, што е предходните години не сме го имали това. А тоа е сето заради немање и неможност, в смисъл немање на средства да може да се изплатат тие позиции. Защо по-точно там се работи? Може да не влезе. И да там има тази разлика. Значи тоа се фактурираните, мислам, фактурите ще ги приема яко што почнува от фирми, дали за услуги, дали за производи. Така да оваа година покушаваме да ги реализираме, мислам, платите да се сведат, да се дават редовно платите, али сте добавачи, значи нямаме средства, ще можем да се изплатят. Значи, когато ще разгледаме на документи, ние около 600 загубата. Но смете дали тук от тия 600 хиляди са влезени, овие 2 милиона и 120 тия 600 хиляди. Значи реалната загуба е много по-голема. Така да овие два никога не се десило по новото предприятие от последните години да има какъв дълг спрема доброволчето. Никога. И реално нямаме ни откъде да се изплатят. Няма откъде да се изплатят. Заради това, защото тук се само овие 2 месеца, тук има около милион от тия 2 милиона около милион строят. Али сега, че имаме над около 3 милиона ще бидем за строята, плюс ще бидем. Директора, наплатата и правните лица. Процент за реализация 58%. Фактурирано на 7 милиона 500, а наплатено 400. Тук до 3 милиона денара. Последвайте. Процентна наплата, добро. Ще прехода 21 си. 58% и 22% 6%. Според мен е наплата, но все пак има 2 милиона денара за наплата. Това ще се фактурира. Да. Това са по-големите логи, ще се прошат. Гледай, тук, например, правилните лица не е това толкова спорно, че имаме тук спор с едно предприятие от Демеркапия, където да се више обслужение. Така да мислям дека тој процент на наплата се бележи од кајнив е тој дел. Значи не со другите правни лица може да кажем дека со 90% се више се научија на редовна изплата и значи редовно се плаќат месец за месец. Станува около 2 милиона денара и нещо, така? И повише от това. Да, от 2 милиона по тужба, значи малко много по-голям. Тие средства би добро да. Приятелето би било добро. Знаеш како, те са все пак средства, защото трябвало ние във времето да се наплатят. Би трябвало във времето да се наплатят. Ние не виж за тия средства чекаме да не претерам, али скоро цяла година чекаме тия средства. И все още няма нищо. Да, когато ще влезат тия средства от страна на извършителите, ще се покрие на това дух. Пак има от дневен край да се приберат. Тия са тия, да. Има още нещо да се пособява. Ако покрием старите долове наши. И физическите лица, тия процента се думат. Да, това е реалният процент, заради това, що трябва да кажем, Владимир Кремалце, да изсекали от комуналните предприятия, се чекат до една, две, три фактури да закаснат, малце е тежко, значи луѓето се научат редовно. Нас не е много битен редовният процент. Ако са и 400-500 денара, например, месечна сметка, нас не е редовната наплата не е много битна. Значи този процент може да се сголемува. Иначе като ще гледат кумулативно, значи закъснатият процент на наплата е добър той от више на 90%. Али много е битно, значи трябва да мислим и апелираме нон-стоп с това да има редовно плачание. Имам 3 сметки, мали са сметките, не ги за това каса намя. Не плата даваме всеки месец, не даваме на 3 месеци плата. След новото покачуване на строежите очекува, значи има сголемен труд.
Се очекува, да. Ние сега у комуналното предприятие Хайнес не е поднесено барање со трипало есена да одиме, значи едно 4 месеци ще бидеме субвенционирани, значи од еден дел ќе се субвенционира, али после 4 месеци, а и овие претходните, значи не планирани што се 5 месеци, тук не отиде цената много, така да ќе видиме за натаму, тоа сигурно ќе се манифестира и на цената на водата за по-натаму. Има ли някой дългорочен план комуналното да се покрива вода? След една година, период след 10 години, да се направи този план. Гледай, това обаче се ние, например, може да дадем само предлог за това, а за такви големи инвестиции, ние бея, например, лично гарантираме, комуналното никога не би можело това нещо така да го изведе. Значи не, нещо будещо толкова малко, това е дали пари за такъв проект, програмно да не купиш само, програма да ти направят проект. Така да това здраве само натаму го се работка с общин да се поднесат такви бари, да се направят такви елаборати. Макар, що това би било само за Демиркапия, додека за другите села се пък би останало пак исто. Как мислувате за това? Вие, че се строи при най-скъпо? Всяка година все по-скъпо и по-скъпо. Това е, но ние сме и комунално предприятие и останате и комунално предприятие. Ние по оваа година може да кажем дека ако малко трошувач, това не усетиме много. Защото това от него 3,6 денара, 4 денара отиде на 16 денара цената. Ако самата комунално предприятие имаше тогава и над 30 денара от тази фаза. Ето от 3 на 30 денара струя, това е огромен шок. Това сбора ние тук на вода имаме на ците страни. С голема сметка. Макар шо и това, заради това сега условите са малко по-ригорозни за чистината на водата. Ако, например, доколко е само, например, да ви кажем, доколко на един град, например, сега от Америка, но потребно да троши няколко 40 кВт пумпа за дистрибуция на вода, бъдение дистрибуция на вода, не около 30 кВт би трябвало да има сега за прочистителни филтър станици. Значи, ако е по природен път, в никой случай това не да бъде безплатно. В никой случай. Значи, филтър станиците и они трошат много. Правим лабец за прочистителни станици за вода, не за отпад. За вода, да се изфилтрира тази вода от реката, природен път, и да се донесе до фаза на чиста вода за пиене. И това не е ефтино. Има и бенефити за ситуация, това е болен проект, като е каваци, турбини си стават на това църководство, може да бъде. Дългорочно сбора, не краткорочно. Да подобрим ситуацията от комуналното, знаеш, никой да не е нормално. Това е. Да видим два разбора. Видим два разбора, тръгваме да гласаме. Точка поверен брой 15. Пълно решение за даване съвместност на финансови позиции за електрото площа на Демиркапия за периода от 1.2.22 до 39.2022 година. Това е за. 5 за, против. Точка да се усвои. Тук точката малко се изцепява. Имаме. Наред точка подреден за 16. Сите, айде, вас. Точка подреден за 16. Предвид че за усвояване на програмата за работа на ОУ Дом на културата Мирка Гинова, Демиркапия и музей в Состав за 2023 година. Точка подреден брой 16. Предлог заключен за усвояване на програмата за работа на ОУ Дом на културата Мирка Гинова, Демиркапия и музей в Состав за 2023 година. Помня директорче. Предлог програмата на Дома на културата Мирка Гинова е изработена една година въз основа само на проектите и че се реализира. Не само ще е изработена и че се реализира само въз основите на проектите ще вие доставим на Министерство за култура и доколко тия проекти бидат одобрени.
Изкуството ми покажа дека некои работи, кога се преземам и верувам, дека некој ќе ми пуште пари и ќе се реализира некој проект, ми покажа неубава работа, лошо изкуство имам, от сега натаму строго ќе се држам на тия средства само на проекти. Малко негативно може брзостиш за нашите деца, но ситуацията е така, някои от това бех и повече изкуствено nego сега, баш той ден дозна дека Министерството за култура ми скрипи 150 дена и материални. А тия вече пари планирани, за да се ги покриеш още ще бяха направени от миналата година. За текот на ова година. Не се напишани сите проекти, само некои от тия по-главните за фолклорот. Това е проект, што функционира 5 години и еден от най-добрите проекти, врз основа на този проект, аз успевам децата да ги прошетам из цела Македония. Това година, като градови ги взема в стандартния Охрид, за това, що децата най-много говорят, Скопие, Дебар, Кърпът, Пехчево и Радовиш. Но все пък сборам, ако се одобри проект. Исто така, предвидена ми е Турция, имам проект за международна сработка, пръв път се позволява година да се конкурира, Домовите на култура конкурира на проект за международна сработка, доколко го добием проектът Дом за Турция. Излишно е да го обечем на децата, унапред и почудено за Турция, како ланската година. Требиње не е предвидено. Това, ако трябва със свои средства, с дечките ще собериме, а много требиње че одиме, пошто не е обечано, не че дойдат сега на Трифон, на 14, а ние трябва да му вратим некъде до юни месец. Тогаш требиње е много в град, че го посетим и Дубровник, има и що да видят деца. За пеячката група видите, сега не спорам за тия проекти, не са ми пушани, защото имам друго за Носия и за Загреб. Но ще има още два проекта, защото не ми са запишани, това се завършен концерт и набавка на Носия. За пеячката група исто така. Проект е направен за домени, но без разлика дали, че го одобрят или не е проект. Е наш проект, ще не трябва да знаем, това е извор на пеење и тамбурашки оркестър, што мислам дека таквица трябва да остане и ще направим напори там да гостуваме. Доколко имам съгласност дадено за Берово и Радовиш, доколко нивните проекти билат одобрени от страна на Министерството, тогаш ще вземем учество и в тия 3 града – Берово, Радовиш и Гробище. Драмската дейност исто така, таквата ситуация, я пошто ова година минувам во внатре, едно 50.000 денара са вече внатре и не можем да се дам никаква ширина и за големи планови и на драмската дейност. Конкурирам на 2 проекти, дали от тия, че се, ако се добият, че се реализират, вече Пинокио, като е Пинокио е ипотек. Режира Димо Банянски. Сакала вече одобрена, не одобрена, вече ще я реализираме. Дали ще се направи друг проект. Некако има програм с обаране на глумци. Селото Сабро няма точно найдема глумци, няма точно причина това представа, че реализира. Исто така за театърът конкурира за фестивалът без рамка. Побараме се повече средства сега в Министерството за култура. Внесени ми са в проект от 4 дружества, една от Тузла, от Юг, от Софтобаня и от Алексинец и плюс 2 професионални дружества, мислям театърски представи в Македония и ние като домайчини. Ликовната и музейската дейност, това си стандартна работа и дотично тук ни е Петко Шоев и ни изготвим 2 проекти, едното е за набавка на книги, изготвени от библиотечния фонд и вторият проект е за изработка на стелажи и за сместуване на книжния фонд.
Не трябва още някоя сталажа, ще имаме доволно книги, които трябва да бъдат сместени. Музеят исто така има 4 проекти. Се што ова го изборам, значи се е врзостен проект, а реализацията ще биде от другия проект. И Цветанка има така листа. Поставили 4 проекти, що ще се одобре, че се реализира. Немаме снага, немаме сили, немаме нищо повече от това да работим. Некако и мене ентузиазмът не сгасна. Надежда сите, що е така, че биде, така, че биде. Не беше така. Остана само на мой товар. Обрат много големи нервозини. Накрая по крищата, всеки път директор Петрив. Никога, че остане дължен, никой по работението не викат, но кривицата ще биде много зря. Толкова от мен. Да, ви добавя слово. Вие, за жал, ситуацията е така, от държавата не ви пуща това. Никой не сме... Не, и добиените не ми пущят. За жал, Това така е. не трябва да функционира. И на всеки ни е жал, защо така функционира новата култура. И това и проектите са добри, ако са удобят. Едната Вие година може беше да се добра. потрудите с некое само финансиране. Какво такво, макар и символично. Вие нямате успешно посредствена парticipация за игрорите. Имате успешен завършен процес. Това се виде. Вие не се организирате да ставите на символична карта. Може малко, ако е само това. Само това е. Значи дел по дел мора да се трудим. Да не караме рад си готова, не ли получи на държавата и повече. Че го обяснам това. Не знам кой како усетил го живото, такова нема пари. И аз като тръгнах да го правям мой концерт, сите от вработените, почувайче от Киро. Директорке, дай да ставиме карта. И викам Киро, говорете, че ставили, вие са наши деца. Че нема ни една баба и деда, що няма да дойдат да ви гледат. Но фактически, че супернотари от ними. Ама шо ако се случи? Една баба да не може за 50 дена да си го види своите внучки. И аз няма да спием една неделя. А исто така се случи позитивна работа. Откога завърши концертът, дойдеха две баби, не сега, моя възрастна баби на децата ще играе. Самите ми рекла, грешка си, що не стави 50 дена. Сега ви твърдам дека, значи, помина поразмислувам за луѓето што немат пари. И што правиме со тие што не можат да дојдат, а не можеш да му речеш на детето, има ли баба ти пари за да дојде? Тоа още по-ниско иде и некако тука јас не можам да се пронајдам. Тоа е болката што ме тишти. Што ако правиме, 10 луѓе да не дојдат, да не може да сме за 50 денара получиш нешто. Оти се случуваше за 50 денара, много деца се откажават култура. И това го имаше. Ја имам изкуство в работението и ги мерам. Мене нема да ми помогнат ця нищо тия 5 ядарки. Аз 100 ядарки не ги добив от общината, поминати на Совет, мене сега че ми извадят 5 ядарки. Да, не може по-добро програма да бъде Елия като услуга. Отколко си държавите на сте и може да накрая тук е проблем на този човек е почти мало общо, не толкова, а в тези много години имаме доста културни манифестации. Но, една от най-успешните години. Дори имаше много по-горе на общините, че имали по-малко културни манифестации по Шримана. И това е доста. И да, я апелирам до вас, като директор на тази фарма. Значи, моля да вършите притиск и общност администрация от регионалното. Ovo festival Sankarski bez realmente. Ja ne znam što to traga, no mora da vidjeti Srpsko ministarstvo za kulturu. To je festival koji što Ministarstvo kulture da baštari za mnogo drugih druge raditi kako nakonu za pesmi, za razveza. Ovo je jedan fantastičan festival. Vjerujte što bi trebali, особено началото връщат лица от Министерството за култура, сега не съм дека
не е Афганистан, не съм да нашла. Така да греота е, тој фестивал на люди се съвместно. Тој проект ми е така скоцканувало, со толку бави слики, со се она што можеше Пепи најафермативно да се направи. Вајда Министерство за култура, ако се луѓето, мислам, ако се реални, мислам дека тој проект треба. И јас се надевам дека ќе помине, затоа што стварно беше многу убаво случување, што одамна во Демеркапија се немаше случање. Но да ви кажам искрено, неготинци, Роберт не можеше да се помири Демеркапија. Това што се направи со безрамка, за тоа што ние има публика, секоја вечер имавме откавадарци од неговата публика. Не можеше да се помири Роберт, наш фестивал, за кратко време успяха и градоначалникот и направи медицински фестивал. Значи беше убаво. Мислам да дома еден повод на раздвиженост на сето тоа и не викам дека не беше. Парк е точната не видел. Много тежко се справи с покриването на трошки. Много тежко. Колко деца има на игровата завишена сектор? Сега ви амалетите не ги знам точно, не съм видела на списъкът, ама едно 40 до 70 деца трябва да има. Викате дека те денаре членове, не слышно ли? Нямам точно такива. А за самият концерт, ако беше това, 100 души да дойдат по 5 пиедарки, мен 5 пиедарки, защото ми завърши работа. Вечерта ми кошта мене 16 Но всеко до салата не се бира повече от... Не си бира. Така да играте, да имало, че се продадели, например, некоя баба може последващ време има ли да се изтурка, за да влезе. Не гледайте всеки от нас от тази страна, трябва да се гледа и... Значи, изплоден няма да била картата и по-скапо, пак цяла слача беше. Това е гарант. И всеки пак да видим, че биде слава. Това са детските точно. Може, ще направим за друг път. Изкуството, кажу дека и футбол, когато се играе, и говорна игра, това си Не, аз си бях освободена, дека аз имам пари, ще скупя истина, и я не замислям от купа. И това се случва после концерта, тутрата дента се случва, но не ме пари. Да се изкористят тези моменти за по-добро работение на домата културата общо. Може да помня, че е изпазила така. Не число да са автобус. Грешките? Да. Нямаме и членарина, отворено имаше, мислям дека около 10-11 денара от членарина месечно. И аз това го Купейте народ по време и тогаш не ли Мартин, ами имаше тогаш кои да събира Мартин екипата си, това да, знам аз как да се събира. Ама чеки тогаш имам и други трошки. Аз морах на оркестър да му давам пари на децата, да идат от Савадърци. Аз всеки го нямам тия трошки. Затова и ми трябвало от тия моменти, ми било много зор. Че дойдат от Савадърци, мора да напълна на децата, мора да ги почаствам. Никоя салатичка това. Тук му за това най-любо съм го користела, а тия пари не съм ги користела за проблеми никога. За 10 денара трябва 200 деца да има игра, а нямаш 200 деца. Не. Ако ставам членарина, може би и не ме бъде. Малежите са много сладки, много сладки да играят. Да се изкористи. Тук се стои денара годишно по организация на фестивал. Да, би било за после започва да шо и да се изкористи. Не ми дошло толкова зор. Значи съм се снаряла с пари и съм викала, не ги изложувам от родителите и трошковите това кризи. И за това е защото не се случило. Я не се случило да нямам пари за наредната година да си имам откритие, например, за превоз или все това. Това е сега, обачно се случи, ама не е моя вина, значи 100 яди до общините и 150 и това са 250. Кайбито, кой да си магионичар и имаш магионично стапче, не може да реши това.
Ами ти ще имат милионския канал. Я съм става съжалиш. За мене влезот унатре со 60.000 денара е много. Много. За мене е много. Оти буџетот ме 260.000 денара. А јас сум 60, стигнал сега буџет 200. Некој друг? Гласуваме. Точка брой 16. Предлог заклучно за усвоение на програмата за работа на ООН Дом на културата Мир Гинова Демерката и музея Сустав за 2025 година. Кой е за? 5 за, против, въздържани, 4 въздържани. Точка се усвоила. Благодаря на лекторки. Сега имаме наредна точка съветнически пращания, продължаваме с раздаване на туристите, да може да го видите. Само трябваше да прекъснем камерата, как не било се върта. Нищо, продължаваме. Ще вземе тук поставително прашение онлайн, сега моментално, да се останат за продължаване, това он може да ви бъде. Има представител не е много Имате ли официални прашения или не? Как да сте? Или да отложим? Него аз се не само прашал што случи после дојде, но тоа пак е прашувам тук тогава пак се дава значи може да стопчам се што е да колко се сключва, как се сключва, кој се сключва, како оценка, кој не спаѓа и тоа ще биде точен одговор, кога, как се сключва, што се сключва и години во пенал. Ови историки се заглужува преамфилно, тоа е се уште не разбира. Тоа прашуваме е что се планира, дали се колко се планира нещо секретарно решение за Весио Демеркапија. Значи, ако одиме по стариот патно неводниче на Демеркапија, имаме крепина, што следна точка кој што на полна линија ни пресекуваме од стариот пат за Весио Демеркапија. Тука мора да се размислува за некакви секретарни решенија, да бъде полна точка, точно така да видите нешто. Значи, мора да се преземе нешто, тамо е просто причува се. Това не е по ваша надъжност, и плюс това, Кој е погрешно да реагира, да ни се чека. отговара, не се работи за наша основа. Това е често луѓе патуваат на Белградска Србија, сечеш полна линија и предложиш на детата и остата линија. Само не кажа се да за наследство. Там имаше известен. На началото се пред човекот ще има да се спомня. Дали измея да прашува? Да, не да реагира там нешто. Не, от комисиите се спомнали, че вие три влезали се на папер по склад, ама прашението е реализация. Не е само. На 3 места има възможност да изпадне на регионален план, одобрено от Министерството. Ама другото е да има съответно приоритет за лично там, за да се не Кое е друго прашање? Некој друг? Со това големиот ред на денешната седмица е изцрпен и предлагам да не затвориме оваа седмица и оваа година.